Впечатлява с изявите си с националната фланелка. Клубен треньор потрима доволно ръце, да видим обаче тази атака на Канада. Сигурен съм, че и Манол гласил неговия 1-0 за канадците. 13 за неудоволствие на всички тези венецуелската минута. Джейкъб Шафълбърг откриват резултата и привърженици по трибуните. Янхел груба грешка в центъра с някакъв жест към Фернандо Батиста. На защитата на Венецуела. Ето, а канадците успяха да пробият в изключително лесния начин, по който в наказателното поле Джейкъб Шафълбърг с този прекрасен жест от негова страна е насочен решителния удар с десния крак и разбира се към контузаният Тайджон Бюканан, бето уязвим в този момент. На него е посветено това попадение. Ето, Арамбуро чисти напред и избута Дерек Уилс. 1-1. Какво? Рондон успя да попадение на Соломон Рондон. И на Соломон Рондон Венецуела изравнява. Невероятно изпълнение. Къде би бе излязъл Макси? Дерек Корнелиус. Крепо далеч от своята гол линия. Какво направи? Споменах, че Соломон Рондон не прави един от най-силните си. Ето, че обаче с това отиграване мачове за националния отбор на Венецуела. Централен начин нападателната Венецуела се реабилитира по перфект. Трети гол за Рондон от началото на елка. Турнира 44-ти за него с националната фланелка.